Руската компания «Газпром» е взела решение какъв ще бъде маршрутът на Турски поток. Той ще мине през България, Сърбия, Унгария и Словакия. «Газпром» вече участва в процедури за резервиране на нови тръбопроводни маршрути в тези страни, пише «Комерсант». Руската компания възнамерява да започне доставките през Турски поток за България и Сърбия в началото на 2020 година, а в Унгария през 2022 година, което ще позволи още от 2022 година да се откаже от транзита през Украйна. По същество, това е маршрутът на така нареченият проект Южен поток, който руският президент Владимир Путин прекрати през 2014 година заради пречки, поставени от Европейския съюз под натиска на САЩ. Днес е трудно да се намерят недостатъци на проекта, защото подходът на Газпром напълно отговаря на законодателството на Европейския съюз. Но това едва ли ще спре политическите атаки, пише Комерсант. От публикуваните през октомври-ноември материали на газотранспортните оператори на България, Сърбия, Унгария и Словакия, в рамките на процедурата за резервиране на техните бъдещи мощности, така нареченият Open Session, става ясно, че Газпром е избрал маршрутът на втората отсечка на Турски поток да мине през тези страни. Процедурата е предвидена от законодателството на Европейския съюз и е необходима за строителството на нови газопроводи. Операторът предлага на участниците на пазара да купят бъдещите мощности. След приключване на търга е задължен да ги построи до посочения срок, а клиентите да платят след това чрез транзитната такса.